Здравейте, аз съм ShadowHex и както виждате днес играем Minecraft и продължаваме с паркура. Така, стигнали сме до 14-то ниво и сега е време да минем и по-нататък. Да видим обаче сега какво трябва да правим. Аз изобщо не знам сега откъде да скачим. Има лиани. What the fuck? Не знам, че върху това мога да скачвам добре. Да, къде трябва да е крат? Някъде тук, добре. Тръгваме. Оу, ще ги падна веднага. Опа. Хоп. Мале, лонг джъмп. Мале, направи го. Не съм загрявал. И се надявам да не се оттрепя много бързо. Да. О-оу. Ето, знай си. О, мале, направи го втори път, човек да не повярва. Пъти ги мъчи тия с хилядолети, ама сега го направихме. Ле-лей. Това ниво е... по-дълго от всички останали взети заедно, бе, пичове. Да. Това какво трябва прави? Нищо. Да. О, добре. Намерихме пътя. То намерим ли го веднъж, после става лесно. Ай, не става чак толкова. О, фак. Добре. Да, оттам трябва да излезна, от това да скоча там. О, добре. Да. Има ли нещо тук? Не, чести слава. Как да направя обаче тоя джъмп? Това е чудно. Уо! Добре, кикме се. Сега. Време е, поче да не сме паднали. Време е, че сега не знам на къде да тръгна. Добре, бе. Това като е тука, сега на къде да ходя? На дървото. Уау! Правихме го. Това може... ох, така. Да се улесним. Видим, влизаме на тук. Тъкаме всичко. Нищо не става. И сега не знам на къде да хванем. А, чакайте, е от тука. Така. Така. Доста объркана карта. Скоро тя не си объркана, аз съм объркан. Оп, оп, але не ще да падам, защото паднали просто края на света идва. Тук трябва да има, издигам се. Сериозно ли? Давай, газ, брат. Още колко? Ох. То. Мале, е тия толкова ги мразя. Браво, че не трябва да се скача, защото... това най-много мразя да скачам. Хоп! Да. Ай, това ли ще ми издига? Това даже още по-бавно. Не, какво стана, играта ми се минимизира? Ак! Тя програма трябва да си остава включена. Тя на къде? Това е. Остарахме за дъне на улица. Не знам сега какво да правим. А, бутонче! Ой! Чувихме всички прозорци. Самолетче! Дайте да го караме, вилиджер. Давай газ, брат! Гледайте, стигнахме почти най-отгоре. Да. Влизаме. А, така, нека в затворено помещение, защото така е по-лесно. Ох, скоро не се притеснявам дали ще падна. Не, не! Капичове след 1000 години се качихме. Опа! Този път извадих късмет. Истина, много мъчително ниво. Това не трябва ли да има са някакъв друг път? Не. Ей, сега какво? Оле, оле, това ли трябва да правя? Ох, добре, направих го. Е толкова гадно, по принцип, никога не съм ги правил толкова лесно. Любимият ми асансьор. Да. Това. Оп.
Шит, готово, горе сме. Сега трябва да вземе това. И предполагам да полетим там. Ей! Ми изчезнаха даже, фак! Време за лонг джъмп! Оле, направих го някакво. Оу! Добре, тука са шифта. Мале, киха ми се. Няма кихам! Да. Минали сме два-две нива. А вече клипът е станал сигурно по-дълъг. Не, не е станал по-дълъг от предния. А, така. Тук. Може да видя някъде към 10-15 нива да мина, в зависимост от това колко са трудните. А, what the fuck, това го щупих. Сириус ли, бро? О, какво става? Вау! Това като лепенка. Да. Амено! Дори ме. Време за втори опит. Аз съм господ! Направихме го. Така. Така. Да видим. Ох, сърби ме окото. Тук, там, от тук, там. Ох, ама защо? Защо така се сменя това, бе? Графиката. Гле, what? Какви са тия трансформации тук, бе? А там? Пак? Той е странно. А как да го отрека? А, това е лесно. Ой! Как беше лесно, така и щях да падна. Айде надолу. Ами... А там? А къде съм? Добре. Малко целихме пътя. Тук това едва ли ще... Може да се скочи, не знам. О! Скочи. Така. Сега. Натук ли сме, бе? Да видим. Къде е крал? А, добре, натук сме. Оцелихме пътя. А е това възможно ли е, бе? Тия правят някакви супер трудни лонг джъмпове, дето никога не съм вярвал, че ще бъдат възможни. А тук поне е лесно, май. А? Ох, пепел ми на езика, бе. Да видим. 3 години по-късно скочих го. Не, не, не! А, тъпя контрол! О! Господ е тук, с мен. Сега надолу ли сме? Ами, але надолу... О, what the fuck? Надолу, надолу и изведнъж това ме изстреля нагоре. Оф! Нещо започва твърде много да бързам и да падам. Което никак... Леле! Леле, върху тия ли просто ти трябва... Ох, това беше накосъм. Мале... Точно на края ли бе, брат? Тъй! Време! Да го направим. Хопа! Направихме го. Плиз. Yes! Тук не мога ли направо скача на това? Читър! Скитър, хакър. Да. Ся. Тук моля да полетим. А, аз изобщо уцелих ли? Оу. Добре. Направо тук да читнем цялото ниво, ако може. Как има? Някакво въздуха е. Лунг! Джумп! О-о, чайте, не забравяйте, че това е лед. Йес! Йес! Пичове! Докато свърша с този мап, аз ще стана паркур про просто. Защото... Леле. Защото това освен, че ме нерви, то ме ючи. И по-нататъчни паркурове като играя, е по-лесно. Проблемът е, че май обърках сега пътя. Кале? Май трябваше да го скочи това цялото. Нямам никаква идея на къде трябваше да хвана. Абе, било е на другата страна, бе, фак. Хоп. Той няма да е много трудно. На тук. Това моли направо с шифта. Йес. Успяхме. Най-накрая направихме нещо успешно.
Бум, бум, кабум. Минахме и това ниво. Време за 22-ро. Така, излизаме. Вириджър, дай ми ракия, брат. И ми дай друго. Да, това трябва хвана на тук. Нещо ми издигне нагоре, ала бала. Добре, пътят е на там. Проблемът е, че не знам как да се издигна сам. Фак. Ай, това не е правилното място или не знам. Той как са на нещата са? Да. О, то спочва тука. Добре. Оу, фак, пая жина. Не, не, добре, няма ли някакъв спид? Нещо помощ. Това ще ми изгуби 20 минути, докато се махна от тая пая жина. Скачвам става по-бързо, добре. Значи не трябва да гледам да падам, защото тук много паяци. Там. Там. Ами, предполагам, че сме на там. Чит! Пичове, отказах се от този път, защото падах, видях, че на там няма никакви стъпала, затова просто ще дойде на тук. Ще цъкне на това. И нищо. Сериозно? Сега какво правя? Добре, трябва да е нататък, понеже нищо оттам няма никакъв път. Дали не трябваше да скача на огра? Абе, той има врата, бе! Опа, съм метат. Плиз! Разгеле! Чуем! Това боли! Добре. Не знам как го направихме. След 1000 опити и 200 години. А сега обаче на къде трябва да тръгна? Добре, на тук сме. А не, как ми прескочи... сме? А, не ми каза, че скочих... се прецак. Става, бе. Оооо, тайн изход ли виждам аз? Ааа, добре. Трябва да скачам на кактусите. И направихме го. Добре. Браво. Справихме се най-накрая с някое ниво. Тъй, на тук. Леле, габелките ли бе? Оп! Правя го първи път. Бум! Дум! Без да падам! И сега на къде? На това ниво няма да падна, обещавам ви. Това е твърде изи за да падна. Абе, това нещо излиза от това... О-оу! О-оу! Па-па! Аре, може просто го щупа? Никъде не пише, че е забранено. Съжалявам, пичове, ама би трябвало да не мога да се чупи. Аз не знаех. О-оу! Хъй! Добре. Я. Това ни е целта. Това ни е да отидем до там. Ама как ще стане това отиване до там? Аз имам по-добър план. Пак. Добре, значи долу някъде трябва да има вода. Да. О, оцелях едно сърце. Колко щедро. Поне му оцелях. Сега. Моят план не проработи, затова ще трябва да изкачваме всичко това. Което е шит. Леле, това слияните ли бе? Това дето никога не ми е връзвало да го правя. Ох, то пак и едни камъни тука, не бива да изкачвам Еверест. Поне ще се постарая. На такива нива в момента е много важно да не се пада. То... А, паднах. Така, не знам дали направих правилния избор, но предполагам, че това трябваше да направя. Така обаче трябва да скоча на другото дърво. Или пък не трябваше. Видях, че на тук има камък. Така, така. Ай сега как да се кача на туй, бе? То било лесно, бе. Сега сме натам. Уу! Не съм паднал все още. Леле и... Леле, лава. Трябва да я закачам. Да! Това съм умен. Пак, не! Не! Искам да кажа, че с това ниво
аз приключвам с клипа, понеже... Мале, направи го, понеже не мога да издържа повече. За жалост тия ще ги правя малко... Сериозно ли играта ми се минимизира? Цяко съм паднал. О, добре. Трябва да се сменят тъпите слушалки. А сега не ми е ясно. Как трябва да го направя? Ай брат, кажи ми че са. Как да... Та Лиана, моли, what the fuck, не знаех, че мога се катеря така. То май не може по принцип. Нямам никаква идея. This is Tarzan! Айде, направихме го, добре. Някъде тук трябва да е финишът, yes, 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 yes. Хора, надушвам края на мапа. Да, това ни воде. На мапа има още доста душа. На душа финала. Оп! И! Гейте още колко става. Аз откъде започнах между другото? Нямам никаква идея. Те са над 100 нива. Бум! 25-то. Ей, пичове, аз дотук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал. За да ме следите всеки ден. Бори чак с мен. Сте си ми следващия клип. Бай-бай!